Christmas. Да, че филмче. Не види какво става с монети. О, да, чуеш как растат парите тук. Виж как растат парите. Виж, си богат. Как е, готино ли чувството? Да. Те с тази чичо скруч. Вече сме богати, гледайте как върнат пари. 14 станаха. Казахме ли? Давай, Даки. Майко, вече са почти 19. По-бавничко, трябва бавничко, точно така. Тема да спря. Давай, точно така, не спирай. От края се бъде. Продължава да бъде. Да е бързо. Когато тогава. Няма повече. Колко показа, я кажи? 26 и 47. Забогатяхме с това. И сега какво се прави? И сега какво се прави? Ами, мисля, че тук... Моля, не подавайте му ни избуте. Вземете разписка. Хоп! Айде, браво! Имаш... какво е това? Безименна акция. Безименна акция на преносител носиш, ма? Я да видим какво пише на бележката. Я разкажи какво правим. Ами, бяхме на много лош път днеска. Стига, бе, какво беше още толкова се забавлявахме? Я разкажи, какво носиш, какво държиш в ръцете? Гаучер. И що не ги използва? Еми... Ясно. И що? Време не остана от били. Що толкова били забравихме да си използваме ваучерички за накрая? Ами да, и сега си ги носим вкъщи, не използваме. Истината е, че те не стават на касите за самообслужване. Кажи чао на драгите зрители. Кажи и какво ще пожелаеш? Да бъдат по-внимателни. Понеже коледният дух понякога си прави шега с всички нас.